Добро утро, вие сте с Healthy Morning, аз съм Неда, до мен е Иво. Здравейте и от мен. Днес наш гост е Евелина Славкова, социолог от социологическа агенция Trend. Здравейте. Добре дошли. Здравейте. За мен е удоволствие да бъда във вашето студио. За и то в началото на телевизията. Желая много успех и мисля, че имаме нужда от такъв тип медия, която да дава отговори компетентни на компетентни въпроси. Много благодарим. Това ще се постарам да направим и в нашия сутрешен блог. Нека кажем няколко думи за вас. Вие сте съосновател на изследователски център Trend. Trend е една от водещите независими социологически агенции на българския пазар, основана през 2016 година. И още нещо, член на Европейската асоциация за социални и маркетингови проучвания. И сега към едно от последните проучвания на социологическа агенция Trend. Разбира се, в последно време те са свързани с разпространението на пандемията на COVID-19 и няма как това да не е така. Имаме ли нужда от конспирация, за да си обясним какво ни се случва? Това е един от най-интересните въпроси, които възникват. А сега вие ще ни разкажете повече и за конкретната статистика и проценти. Проведохме това проучване през април месец по отношение на конспирациите и пандемията с коронавирус. Повторихме тази вълна през юни, когато хората се бяха успокоили по отношение на коронавируса и искахме да измериме дали продължават да вярват в конспирации. И съответно през ноември месец, когато започнахме да влизаме във вторият пик на пандемията, която някакси осезаемо в България, за огромно съжаление, е много по-тежко от това, което преживяхме при първият локдаун. Какво прави впечатление тук? За огромно мое съжаление казвам, че конспиративните нагласи на българина по отношение на коронавируса са в много високи нива. Това, което особено прави впечатление, е, че и хората с висше образование, значителна част от хората с висше образование, то говорим за дялове между 30 и 40% от хората, които са получили, нали, висше образование, съответно вярват в конспиративни теории. Конспиративни теории от сорта на това, че коронавирусът изобщо не съществува, е някаква световна измама. За това, че с ваксината, която ще измислят ваксините за коронавирус, съответно ще ни чипират. Това са 17% от българското общество, които вярват, че ще бъдем чипирани с ваксината за коронавирус. 1% от извадката екстраполира 55 000 души, т.е. всеки един от вашите зрители може да сметне колко е 17% по 55 000 души. Нали? Говорим тук наистина за доста съществени дялове от българското общество, които вярват в такива конспирации. Конспирации също, че вярват, че това е просто коронавирус е аналогичен на просто на сезонният грип, което също по един или друг начин е тревожно. Защо е тревожно това? Тревожно е, защото тези хора няма как и много трудно могат да бъдат убедени да спазват конкретни мерки. Да спазват социална дистанция, да носят маска, така че да предпазват и себе си и останалите хора. Разбира се, сравнение с това, което имаме като резултати от април, има лек спад, като под лек спад имайте предвид между 6 до 8% разлика, по-малко в конспиративното вярване, но това се дължи в голяма степен на факта, че много хора се разболяха при втората вълна, много хора имат близки, които са преживяли COVID или в момента го преживяват, така че това в някаква степен намалява конспирацията около коронавируса, но те са значителни, наистина значителни дялове. 10% от българското общество, това са 550 000 души приблизително, които вярват, че коронавируса се разпространява чрез 5G. Защо е проблем това? Това е проблем, защото когато такъв тип конспирации започват да битуват в дадено общество, тук отварям само една скоба и да кажа, че това не важи само за България, това важи и за почти целият свят. Ние наблюдаваме данни навсякъде. Това, което е тревожното тук, че хората ще започнат да оказват натиск върху правителства, институции съответно, да не позволяват да се развиват технологиите. Т.е. този технологичен прогрес, който наблюдаваме сега, заради такъв тип неща може да бъде спрян. В Великобритания имаше счупени сателити на 5G в един град, именно от страха, че той разпространява коронавирус. Вече отваряйки темата, ако позволите да продължа за ваксините, 25% от българското общество посочват, че ще се ваксинират, а 45% посочват, че няма да се ваксинират.
Това пак е свързано с някакъв страх сред обществото. Какво би могла да съдържа тази ваксина, да не би да ни излъжат? Да ни чипират. Другите. Да. Миналата година през март месец направихме едно проучване, което беше концентрирано само върху ваксини, антиваксърство и така нататък. Над 50% от българското общество посочва, че ваксините не са безопасни. Дори те да слагат ваксини на себе си, на децата си, те въпреки това смятат, че не е безопасно. В контекста на тази пандемия, в контекста на това, че хората мислят, че е изкуствена болест, че е изкуствена болест създаден фармацевтично, компании да печелят. Това са близо 40% от българското общество, които са на това мнение. Тревожното тук, че в един момент и тези 45% от българите, които казват, че няма да се вакцинират, тревожното е, че това дава нова вълна на антиваксърството и на хора, които просто няма да отидат да вакцинират децата си, семейството си, хора, които са трябва да бъдат вакцинирани. И това след години може да доведе до, не искам да съм някакъв лош пророк, но това може да доведе до много сериозни резултати. Давам един прост пример. През май месец излезе доклад на ООН по отношение, много задълбочен доклад, по отношение на това как се отразява коронавируса до този момент върху всичко, което съществува, нали, като сфери. Какво показва там? Че ще се увеличи значително детската смъртност поради простата причина. Дори бяха дали една ужасяваща статистика с увеличаване на детската смъртност до 6000 деца в целия свят, защото не могат да получат, първо не се вакцинират, изменя се имунизационния календар, заради това, че болниците са препълнени, хората няма, се страхуват да ходят в болници, т.е. те не вакцинират децата си. Изменя се имунизационния календар. И това ще доведе до сериозни последици в бъдеще. Тоест, последно изречение в този контекст, тревожното при тези проучвания, защото забелязвам, че в социалните мрежи всички много се забавляват. Ма колко е глупав българин, ама как може това, нали? Не трябва да се подиграваме в никакъв случай на такъв тип резултати, на хората, които възприемат по този начин нещата. А това трябва да бъде една червена лампа, която да ни показва и на институциите най-вече, на компетентните органи, че има съществен проблем. И този проблем е, че тези хора не вярват в това, утре ще вярват в още по-сериозни и тежки неща. И не мисля, че с насмешка трябва да се наблюдава такива данни, а наистина много сериозно трябва да се борят тези конспирации, фалшиви новини и така нататък. Какви са данните вашите? Кои са показателите, които най-много са се променили в нагласите на българите спрямо заразата? Едно от нещата, които се е променило, носенето на маска, тъй като ние имаме две проучвания в този контекст, по отношение на мерките, спазване на лични мерки и съответно свързани с конспирациите. 76% от българите посочват, че носят маски. Този процент е бил значително по-нисък, около 63%, ако не греша точния процент, през април месец. Тоест, може да направим едно обобщение. Българите свикнаха с маските, с тяхното носене, въпреки че пак наблюдаваме, разбира се, и в медиите, голямата тревога на част от родителите, които също част от тях вярват в тези конспирации, по отношение на носенето на маски на деца в училища и как това може да им навреди изключително много. Този казус, разбира се, се реши с взетото вече решение за затварянето на училищата, но само по себе си това е, може би, една от мерките, която се приема и така се одобрява и свикнаха. И свикнаха просто българите да носят маски. Дали обаче носенето на маски непременно означава, че ги носим правилно? Защото това, което казват вече и няколко експерти, които ни гостуваха тук, че по-голямата част от българите според техните наблюдения не спазват мерките или поне не по начина, по който трябва да бъде, за да можем наистина да се предпазим от вируса. Абсолютно съгласна съм и в тези конспиративни нагласи, за които говорим, близо малко под 20% от българите вярват, че коронавируса не съществува.
Тези хора носят маска не защото смятат, че по този начин се предпазват, тъй като те по дефиниция не вярват, че този вирус съществува, а просто защото те не могат да влязат в магазин или каквото и да било обществена сграда, затворено пространство, без да са с маска. Което означава, че те я носят изключително ефективно, те могат във всеки един момент да я махнат. Мисля, че всеки един от нас, както и вашите зрители, сме ставали свидетели на ситуации, в които просто хората ги носят, както се бяха изразили, не си спомням кой от щаба, носят ги като лигавник. Така че аз бих си позволила също да използвам този термин. Това е тревожно, защото ние виждаме, че не се спазва и толкова социалната дистанция. Въпреки, че са големи процентите на хората, които декларират, че мият по-често ръцете си, ползват дезинфектанти по-често, отколкото преди, опитват се да спазват социална дистанция и така нататък, но тези резултати, които статистиката показва, не е необходимо и социология в случая, които статистиката показва за огромно съжаление, водят до извода, че очевидно мерките не са спазвани. Тук, разбира се, влизаме в един съвсем друг разговор за състоянието на здравната система, за това, че българското население по принцип не е в така добро здравословно състояние. Ние също сме провеждали проучване в това отношение. Мога да ви кажа, че под 20% от българското общество правят профилактични изследвания. Което изключително тревожно извън пандемията. Над 50% от българите ходят на заболекар само когато ги заболи зъб. Тоест, те не ходят за да видят дали има, чакат вече да се стигне до това ниво, в което вече нямаш особен избор и трябва да отидеш. Затова си тези статистики по отношение на състоянието на зъбите на българите, което е трагично. Нали, това са неща, които и тази тема с коронавируса отвори изключително постави изключително много въпроси. Първо показа много неща, които някакси си затваряхме очите. От друга страна показа, нали, разделение на българското общество по много теми по отношение на конспирации. Сега прощавайте, но след обявяването на мерките, какво видяхме? Протести пред Министерски съвет. Тоест, хората искат работа. Хората не е толкова искат да спазват мерки. Да, но здравето все пак е най-важното. Абсолютно. Да ви върна към мерките. Има ли някакво проучване, колко процента подкрепят строгите мерки? Правихме няколко пъти такова проучване. Разбира се, нашето проучване през ноември месец, от 2 до 10 ноември, не обхваща моментът с категоричното затваряне на голяма част от като молове, заведения, ресторанти. Към настоящия момент обаче на нашето проучване ние сме ги тествали тези нагласите на българите. В най-голяма степен приемат, повтарям отново, нали, маските, т.е. носенето на маски на обществени места. Всички останали неща, като затваряне на училища, затваряне на заведения, затваряне на магазини и тези мерки, които са вече въведени, всъщност са по-скоро срещат неодобрение, отколкото одобрение. За голямо съжаление, нали, икономическите последици на хората ги тревожат повече от здравните. Това ли е най-сериозното така противопоставяне на хората на тези по-строги, по-стриктни мерки? Че икономиката ще пострада, че финансите им ще пострадат или има и нещо друго? По-скоро икономическите притеснения са значителна степен. Давам един пример. През април месец, при първата вълна, когато правихме поредното наше проучване ежемесечно, тогава 22% от българското общество посочваха, че нямат спестявания. Т.е. на въпрос колко време вие можете да издържите без налични спестявания, без да получавате доходи, 22% посочваха, че нямат спестявания. През ноември месец на същият въпрос над 40% от българите посочват, че нямат спестявания. Тоест, ние виждаме, че всичко това, което е като ситуация с коронавируса, то оказва изключително голямо влияние върху икономически, върху всеки един човек и се увеличил много делът. Затова и виждаме тези социални сътресения в момента. Но
Вие имайте предвид, че в крайна сметка ние говорим, нали, за здравето на психологическото здраве на хората, нали, физически, но психологическото здраве на хората също е поставено пред изключително голямо изпитание. Аз доколкото видях, вашите гости са коментирали тази тема. Това е в крайна сметка нещо, с което също като последици ще трябва. Просто ще го кажа така, както всеки един българин, съм убедена, ще ме разбере. Просто ще започваме да си изпускаме нервите. В днешния разговор ще говорим и за това, как изолацията се отразява на психическото, че дори и на физическото ни здраве. Но понеже казахте икономическите мерки, това как ще ни повлияе, включително и здравните, научиха ли се българите, имат ли основание да имат доверие на институциите, на хората, които виждат на екрана, на тези, които им казват защо е по-добре да има по-строги мерки или пък точно обратното, какво да правят. Всичко това неглижиране на част от мерките не означава ли, че по-скоро губим доверие в хората, на които трябва да имаме? За огромно съжаление, доверието към институциите в България, тук не визираме само които и да било управляващи, нали, в тази ситуация, ако бяха изпаднали. Но недоверието, хроничното недоверие към институциите оказва своето влияние по отношение на опита на дадена институция като Министерство на здравеопазването да наложи конкретни мерки, които да се спазват. Когато ти не вярваш на отсрещната страна, нали, най-естественото нещо е ти да се противопоставиш на това, което той ти казва, или най-малкото просто да кажеш, няма да го направя това нещо. Така че тук отново, разбира се, съвсем естествено е ние да има отражение на това, което имаме като, бих казала, връзка общество, управляващи, нали, институции, която е изключително прокъсана и то оказва особено влияние, изключително видно в ситуация като тази пандемия. Опитът, разбира се, беше направен такъв опит. Аз смятам, че в голяма степен е успешен вкарването на лица, които имат легитимност, като професор Мутафчийски, например, който по един или друг начин, като качеството си на лекар, не част от политическата класа, има съвсем друг тип легитимност пред обществото, отколкото който и да било политик. Така че това вече, разбира се, в комуникационно отношение, мисля, че много грешки се направиха, които водят и до тези резултати, които имаме като социология, и за много по-голямо съжаление за тези резултати, които имаме като статистика и за изгубените животи. В крайна сметка ние толкова години говорим за демографската криза в България и всеки един живот, не само в България, разбира се, навсякъде по света е в тази ситуация и е огромна трагедия. И все пак промени ли се риториката от предишната вълна и по-скоро предишния пик и сега, когато отново достигаме до нови високи нива, имаме около минута до края на тази част, след което продължаваме с още интересни въпроси. Промени се и ви казвам защо се промени. Усетихме, че сега усетихме коронавирус. Нали? Не знам как ще ме разберат вашите зрители. При първото затваряне стояхме и очаквахме, нали, първият случай, какво ще се случи. Накрая почнахме да се сърдиме, ама защо стоим затворени, то няма тук смъртни случаи. Нас БЦЖ ни пази, нас, нали, не знам какво си. Така че тази риторика, нали, просто приключи лятото, същото успокоението приключи вече с започването на тази вълна. Фактът, че няма достатъчно медици, няма кой да се грижи, не можеш да влезеш в болница. Това е повишило до огромна степен нивата на тревожност в българското общество, така че риториката няма как просто да не се промени и се е променила на определено. Просто повече го усещаме по-близо до нас. Сега ще направим малка пауза, след което ще продължим разговора ни с Евелина Славкова. Останете с нас. Гледате Healthy Morning. Продължаваме с разговор в студиото с социолога от Тренд Евелина Славкова. Като цяло българите, страх ли ги е от обстановката, от COVID? Определено се тревожат и то в немалък,
немалък дял. Разбира се, нямаме конкретно точно такъв въпрос, но по всички останали въпроси, които сме задавали като в проучванията ни, определено се вижда високи нива на притеснения. И те са няколко вида притесненията. Разбира се, вече споменахме и говорихме малко по-обширно за икономическите притеснения, здравните притеснения също, нали, дали ще имат възможност да съответно да се лекуват, ако се наложи и така нататък. Не само от коронавируса. В крайна сметка България е изключително на високи така, в различните класации в Европа. Ние сме на доста челните места по отношение на заболеваемост и хронични заболявания, което също по един или друг начин тревожи хората в тази обстановка. Другите неща, които тревожат хората, разбира се, дали ще могат да си купят лекарство. Това презапасяване, което наблюдавахме последните седмици, 41% от българите се тревожат, че ще има недостиг на лекарства в аптеките. Това е изключително голям дял. Значи тези хора, когато те се тревожат, че няма лекарства, най-естественото нещо, което направят, е да почват да обикалят всички аптеки, които могат да намерят и да купят всичко, което смятат, че при каквито да било болести ще им помогне, освен коронавируса. Това има опашки пред аптеките, недостиг на лекарства, на маски имаше преди време също. Точно, точно така, което поставя под сериозен здравен риск хора, които наистина имат нужда от тези лекарства. Другото, има спад в тревогата на българите по отношение на липса на стоки за дома, консумативи за дома, а не се притесняват, че няма да има туалетна хартия. Тъй като, нали, някакси първото затваряне беше емблематично това, че се свърши туалетната хартия, някакъв синдром, но това е синдрома на цивилизацията, защото туалетната хартия е също символ на развитието на дадено общество и на цивилизацията, и поради тази причина някакси съвсем естествено отиваш и почваш да купуваш тези неща, които те държат най-близо до това, в което си бил, колкото е смешно да звучи, че това е туалетната хартия. Сега имат по-малка тревога в това отношение. Това, че няма да има гориво, че няма да има, нали, консумативи, вече споменах за дума, това има като, по-скоро бих казала, спад между 10-12% от това, което наблюдавахме като резултати през април месец. Отново има хора, които се тревожат, но тази тревога не е толкова драматична, драстична, каквато беше през месец април. Какъв е процента на оптимистите, които смятат, че скоро ще се намери решение и ще почне да се излиза от ситуацията като цяло? Не сме задавали. Това е чудесен въпрос. Мисля, че трябва да го включим в следващото наше проучване. Имаме по-скоро въпрос колко време мисля, че ще продължи цялото това нещо, което може би отговаря в някаква степен на вашият въпрос. През април месец бяхме по-оптимистично настроени, че това бързо, това ще приключи. Ще мине лятото. Усещането, това, което се говореше в медиите, сега ще дойде лятото, той ще изчезне, всичко ще се продължи по стария начин. Някакси това се отразяваше, разбира се, върху данните, и тогава много оптимистично. До няколко месеца, до 6 месеца, до 3 месеца, нали, всичко много бързо се върна към нормалния начин на живот. Имаше едни 12%, които казваха, нещата повече никога няма да са така, както са били към този момент. С ноемврийската вълна на този тип въпрос, всъщност се вижда едно увеличаване до 31%, от 9 през април до 31% на делът на хората, които посочат, че не знаят и не могат да преценят. Тоест, виждаме, че докато април месец са имали някаква по-ясна перспектива в съзнанието си, кога това нещо ще приключи, то през ноември месец с тази втора вълна, с многото неизвестни, въпреки, искам много важно да акцентирам и да отбележа, въпреки факта, че в последните седмици, по време на периода на провеждане на проучването, се коментираше вече откриването на ваксини, ефективност 94-95% и така нататък. И въпреки тази ситуация, нали, че от април ще почне производството, ще може да се вакцинираме, така, хората все
по-голямо, значително се увеличил делът на хората, които не могат да преценят кога това нещо ще свърши. И това понижава техният оптимизъм като цяло, повишава много песимизъм, защото въпреки, че сме все още в такъв етап в развитието на цивилизацията, като говорим за цивилизации, за общества, в които не може да прогнозираме на 100% какво ще се случи в бъдещето, все пак обичаме и имаме някаква яснота. Най-малкото чрез плановете, които правим, че това ще се случи. Сега това е много трудно и това според мен ще повиши изключително много психологическите заболявания и сътресения. Само един пример. Давам с близка моя, си говорим, тя работи в психиатрична клиника, не психолог, психиатър. Казва, че от времето на пандемията към настоящия момент са се увеличили тройно клиентите, които ходят в психиатрична клиника, което психиатрия, нали, в крайна сметка знаем психиатрията с хората, които дават хапчета. Психолозите си говорят, т.е. хора, които са в тежко психологическо състояние. Можем ли да кажем, че това е един от най-сериозните проблеми, една от най-големите щети, които са нанесени от пандемията до момента върху обществото като цяло, настройката ни, че вече нищо няма да е същото. И това ли най-силно, този страх от неизвестното, влияе на хората, така че да се страхуват и да търсят професионална помощ? Абсолютно. Страхът от неизвестното е нещо, което в голяма степен плаши обществата. Най-малкото, защото никой не предполага, че в ситуация в 21 век, когато медицината се развива до такива нива, че през петата и през артерията ти правят операция в мозъка. Нали, това е нещо, което никой не си мисли, че е възможно. До такова ниво сме стигнали в развитие, че в един момент някаква пандемия, някакъв грип в съзнанието на хората в контекста на конспирациите. Нали, това е... води до такива щети, до затваряне на света, нещо, което не смятам утре ден, може би ще разказваме на децата си, че светът е бил затворен, блокирано е било всичко. Така че няма как това да не доведе до изключителни изменения, не само в личностно в хората, но смятам и в много други отношения. Първо, това ще доведе много изменения в начина, по който съществува всичко. Говорим за работните места, тези open space, огромните пространства, ще трябва да се премоделират, за да могат хората да се чувстват сигурни, защото тази дистанция, в която живеем в момента, ще продължи, според моето мнение, и в бъдеще хората ще бъдат изключително предпазливи, страхливи, дори когато овладеем коронавируса, защото той няма да изчезне, нали, но ще бъде овладян. Дори когато овладеем, смятам, че последиците ще продължат в изключително много естества. Нали. Просто няма да ни стигне времето да изборим всичко, което ни хрумва. Ситуацията доведе до огромна част от хората да работят в домовете си. Смятат ли българите, каква част от тях смятат, че са по-полезни и по-продуктивни работейки вкъщи, от това да общуват и да ходят да работят с хора, с колеги? Ами в България все още не такъв голям процент от българската икономика е съсредоточен, че ни дава възможност всъщност хората да работят от вкъщи. Това по-скоро може би важи за столицата и някои от големите областни градове, които могат да си го позволят това нещо. Тоест, другата част от хората просто наистина физически трябва да ходят на работа. Нали, все още не сме стигнали до такъв етап на развитие. Но на въпрос е свързан с това как им се отразява стоенето вкъщи, могат да кажа обобщено, че по-скоро негативно, отколкото положително. Разбира се, всеки смятам, че по един и друг начин една-две седмици бил щастлив в средата на годината да почине, но не и повече. Разбира се, моето лично мнение, аз, ако мога да се поделя от моята камбанария, аз лично работата ми позволява да работя от вкъщи, но за мен това е абсолютно невъзможно. Дори по време, нали, когато сме затворени, аз също ходя в офиса, защото просто не мога да работя от вкъщи.
някои професии просто няма как да функционират, например нашата, когато няма как да работим от вкъщи. Но повечето хора, имате ли данни за това, приемат ли стоенето вкъщи, работата от вкъщи, прекарването дори на повече време със семейството като нещо положително или по-скоро като изолация? По-скоро като изолация нямаме такъв, такъв тип въпрос, но по-скоро го приемат като изолация, отколкото като някаква възможност за това да свършат някакви домашни неща, които винаги са отлагали, да са повече време със семейството си. Давам ви просто пример защо. Защото тези родители, които все пак някоя част от тях работят в къщи, те трябва да работят, ако имат деца, да не говорим в детската градина, или деца, които са от първи до четвърти клас, те трябва в същото време да им помагат, да се обучават. Това става огромно напрежение. Затова и част от родителите не искаха да се затварят, не само поради икономически причини, защото те ще бъдат затворени вкъщи, а и защото това създава, може да създаде в това изневно положение травма в отношенията между родителите и децата, поради простата причина, че родителите не са учители. Те не могат да обясняват по начина, по който обясняват учителите и се създават създава напрежение. Тоест, те нещата са толкова многообразни, така че по-скоро българина не го приема това нещо като възможност, по-скоро като неприятен момент в справянето с пандемията. Да, в вашия бранш как се отрази кризата? За огромно съжаление негативно, както във всички останали браншове, най-малкото защото голяма част от клиентите на база на това, че не знаят какви ще бъдат икономическите последици, свиват своите бюджети за проучване. Ние сме първите, които ни отрязват реклами, проучвания и така нататък. И разбира се, при първата вълна, два месеца, в които ние не можеше да провеждаме проучвания, поради просто причина, нали само онлайн съответно, които в определени въпроси не работят. Този метод просто не работи в България и просто нямахме възможност. В крайна сметка ние също сме екип, който имаме над 250 анкетьора, които стоят зад гърба ни и по един или друг начин хората са били ощетени в финансово отношение 2 месеца, когато нямат възможност да правят проучването. Така че, за съжаление, негативно, разбира се, опитваме се да се адаптираме максимално към спазването на всички необходими мерки, към предпазването на екипа. За съжаление, загубихме един наш супервайзър, който почина от коронавирус. Това е стрес и за фирмата, и за всички хора, които работят. Така че това са за огромно съжаление, както при всички хора, това, което се случва при нас, е абсолютно аналогично. Всеки се опитва да се адаптира, ще видим, разбира се, резултатите. А има ли такова допитване? Ясно е за ресторантьорския, за хотелиерския бизнес, за екскурзиите, за рекламата, за социологията също, но има ли някакви изненади? Браншове, за които мислехме, че ще се справят по-добре, а пък то не се оказа точно така. Разбира се, примерно, давам пример, ако мога само малко да измина процента. Човек и фирма, компания, които са произвеждали маски, никога не са мислили, че могат толкова много да забогатеят в тази ситуация. Нали? Тоест, виждаш, някакви бизнеси получиха изключителни възможности, такива възможности, които аз ще си позволя да кажа, пожелавам никога повече да няма, защото това в крайна сметка опира до човешкото здраве. Други бизнеси, които определено аз също смятах, че могат да се справят по-добре. Говориме тук дори за някакви технологични бизнеси, които сме свикнали да приемем през призмата на това, че работейки, нали, от компютър навсякъде, нещата се случват, но понякога липсата на връзка, на спокойна комуникация в офис, това всичко оказва своето влияние. Но тези неща за това кой как бизнес се е справил, разбира се, който не е подложен на рестрикции от страна на държавата, като хотели, като ресторанти, молове, магазини и така нататък, това вече ще го наблюдавам в следващите години, защото смятам, че темата и всички резултати от това, което се случи с коронавируса, те първо като резултати и като анализ ще бъдат оценявани и съответно коментирани.
най-положителното нещо, което сте забелязала от вашите проучвания в последните седмици? И дали има такова въобще, когато говорим за ситуацията с COVID? Това е много хубав въпрос. Принципно ни го задават през декември месец всички медии. Какво е хубавото нещо, което през тази година се случи? Какво е положителното от проучването? Разбира се, съвсем естествено, винаги има и някакви положителни неща. Приемам, че в следващото ни проучване, което предстои през декември месец, ще има въпроси, свързани с празнуването на коледните празници. Там винаги хората са изключително оптимистични. И искрено се надявам резултатите, които бъдещите резултати по-скоро, които ще получим отново въпреки цялата ситуация, да бъдат оптимистични. Малко обществото да се зареди с някакъв вид енергия, защото смятам, че е нужно. Цялата година беше объркана, тежка за всички, така че искрено се надявам поне Коледа наистина малко хората да бъдат по-оптимистично настроени и, разбира се, в новогодишната вечер по-оптимистично настроени за 2021 година. Много такива шеги се появиха, по-бързо да минава 2020 година. И сега за финал, ако трябва да се върнем към ситуацията в момента и по-строгите мерки, които така или иначе вече са в сила, затварянето на училищата, на детските градини, на ресторантите, това хората приемат ли го? И то за втори път. Някои от нещата от мерките, които се взеха, хората приемат, някои от нещата не. Затварянето на училищата, тук имаме по-скоро разделяне. Разбира се, ние не сме правили проучване, в което сме питали родителите на деца, питаме цялото общество. Там има хора, които просто по инерция отговарят. Ми добре, не е добре. Нали, когато питаш родителите, тогава смятам, че ще има едно и много ясно категорично разделение на две почти равни групи, които имат отношение по въпроса да се затворят или не. Не са съгласни да се затварят заведения, защото просто българин обича да ходи на кръчми, на ресторанти, на дискотеки. Всички останали неща, като затваряне на паркове, затварянето на всички останали, като да не се правят конференции, да не се събират хора, за да празнуват частни партита и така нататък. Всичко това по-скоро хората подкрепят, защото не ги касае толкова много. Но затварянето на моловете е голяма тревога. Сега се извиня, но когато излезе тази мярка, първите страхове на хората беше как ще купят коледни подаръци на своите роднини, приятели и близки. Нали, мисля, че в тази ситуация, ако се тревожим за това нещо, може би това е друг оптимистичен отговор на въпроса, който ми зададохте, за оптимизма, който виждам, че хората се тревожат за Коледа. Благодарим на Евелина Славкова, социолог от Тренд. Надяваме се следващия път резултатите и проучванията да са доста по-положителни и позитивни. Надявам се да имам възможност да разкажа и по-хубави. Разбира се, винаги ще имате възможност и дано наистина да са по-оптимистични резултатите. Много благодарим на Евелина Славкова, социолог от Тренд, която беше в студиото ни. Това беше всичко от Healthy Morning за тази сутрин. Бъдете здрави и приятен ден от нас!